Това е искането. Просто искането ни да бъде спазен закона. Нищо друго не искаме. Това още не мога да ви кажа, но не сме го обсъждали. Така че нищо конкретно по този въпрос не мога да кажа. Сега чакаме все пак нали, да се произнесе това искането ни за прекратяване на производството пред специализираната прокуратура.